Левски победи Монтана с 2-0, като гости направи решителна крачка към бронзовите медали. Сините изместиха Локомотив София от третото място и кръг преди края имат 2 точки аванс пред железничарите. На стадиона госта Левски не срещна особени трудности и започна с пропуските още от самото начало. В петата минута реферът Станислав Тодоров пожали домакините, след като не отсъди Дуспа за игра с ръка в наказателното поле. Последва удар на Владимир Гаджев, който мине покрай гредата. Малко по-късно Христо Йолов стреля право в ръцете на Христо Иванов. След половин час игра Димитър Телкийски също се отчете с пропуск. Халфът не успя да порази целта, след като бе оставен непокрит около точката на Дуспата. Логичното все пак се случи в 38-та минута. Телкийски центрира отдясно и за Александър Александров от 5 метра не бе проблем да открие резултата. 5 минути след началото на втората част Левски получи право да изпълни Дуспа след игра с ръка на Радослав Димитров. Христо Иванов обаче хвана посоката на удара на Телкийски и отложи развръзката за малко по-късно. Тя настъпи половин час преди края. Христо Йолов направи 2-0 след хитро изпълнение на пряк свободен удар, отбелязвайки 9-тият си гол през сезона. До края на матча сините намалиха темпото, а Монтана на 2 пъти пропусна да вкара почетен гол. В последният кръг Левски посреща Сливен, който вече си осигури оставането в елита.